Вие слушате Power Sport. Power Sport продължава с ексклузивното интервю на господин Пламен Михов, шефа на детско-юношеския футбол в цяла България. В тази първа част на интервюто ще говорим за един проблем, който не е само футболен или само спортен проблем, то е социален проблем, след като деца на 18-19 години те са спортисти и играят симулативно. Това наистина е проблем на цялото общество. Нека да чуем какво каза специално Пламен Михов за нас. Здравейте, господин Михов. Вече близо 2 години сте начело на направление детско-юношески футбол към Българския футболен съюз. На какъв етап е развитието на детско-юношеския футбол в момента в България? Откакто сте там, доста неща се случват, малко повече подробности. Имаме ли развитие, нагоре ли вървим или нещата се влошават? Развитие може да имаме след 3-4 години работа, и то много упорита работа, тъй като като цяло детско-юношеския футбол е занемарен в рамките на 20 години. След успехите 1994 година на златното поколение, като че ли всички говорим за някакви промени, за някакви реакции от наша страна в полза на детско-юношеския футбол, но до сега нищо не се е получава на практика. От 2 години съм наистина начало на това направление и с колегите ми упорито работим нещо да се промени. Лично аз не мога да си давам оценка на своята работа. Има хора над мене, които могат да преценят дали съм свършил нещо или не. Но отишъл съм с тая идея. Приех поканата лично от президента Борислав Михайлов. Наистина да отида и да направя някакви промени, така както аз си мисля, както ги разбирам нещата. Имам вече доста опит в детско-юношеския футбол. Имам и успехи на лице, което не ме притеснява, може да прозвучи нескромно, но мога да кажа, че разбирам, знам и мога да правя детско-юношески футбол. Желанието им е малко по-голяма воля за промяна да има във всички колеги, във всички клубове, защото в клубовете, ако не се получават нещата, в националните отбори няма как да станат. Първо апела ми към собствениците е, че наистина трябва да обърнат внимание. Той е много важен компонент от цялата пирамида. И ако трябва да се обърне върха на пирамидата, защото виждате, че се инвестират страшно много средства в недоказани чужденци и всевъзможни глупости, но не се обръща внимание на децата и юношите, като започнем от базите и кадрите. Кадрите са много голям проблем в България. Доста време хората са обезверени, тези, които работят детско-юношеския футбол, защото са ниско заплатени и те са демотивирани да работят така както знаете могат, защото между тях има много хора, които могат наистина. Опитваме се да вкараме нещо от Европа, от водещите страни. Не искаме да го копираме едно към едно, защото не може да се получи. Значи ние сме си българи, имаме си наш менталитет. Не можем да станем нито немци, нито италианци или французи, но ако можем да извлечем полезното от тях и през нашата призма да го пречупим и да го вкараме в нашата работа. Не може да не засегнем и една лоша тема, а именно черното тото в юношеския футбол. Последната година, отново по ваша заръка, така да се каже, мачовете на последната възраст до 19 години и старша възраст се заснемат от видеооператори. Това, разбира се, с цел да се преборите с това черно тото. На какъв етап е тази ваша борба в момента? Това е много неприятен момент в нашия футбол. Значи, знаете, че по принцип постоянно се коментира за уредени мачове от А група, Б група, но най-лошото е, че това нещо стига до децата и до юношите, което дава предпоставки тези хора да са подготвени още от малки за такива неща, които само могат да пречат на нашия футбол. По никакъв начин ние не можем да развиваме футбол. Значи не мога да кажа, че това е при всички отбори. Има 3-4 отбора, които постоянно има оплаквания от колеги, които се обаждат, но ние не сме в състояние. Аз не съм следовател или прокурор, не съм човек, който мога да взема това решение, но алармирахме нашето ръководство в края на миналия шампионат и определено се вземаха наистина мерки, които мисля, че ще помогнат и ако не веднага, мисля, че бавно ще отстранят този голям проблем. Създадена комисия и назначен човек, който е платен от УЕФА,
който се занимава точно с този проблем. И тук неприятното е, че независимо от тия неща, тук в първите няколко кръга са се получили някои... Има пак съмнение за такива матчове. Вчера присъствах на комисия, която се изслуша и мнението на делегата. И неприятно нещо, но значи трябва да се вземат мерки. Мерките трябва да бъдат безкомпромисни. Трябва да се извади 1, 2, 3 отбора, ако трябва да останат 10 отбора, но да останат тези, които наистина им се играе футбол, играят футбол, за да се развиват като футболисти. Другото нещо, което направихме, за да не могат да се залагат тия мачовете да се играят събота и неделя. С оглед на това се направиха и мачовете да са само след обяд. Наистина малко удряме по финансите на някои клубове, но трябва да разберат, че това не е прищявка на Българския футболен съюз или на отдел детско-юношески футбол. Просто имаме информация, че азиатски къщи могат да залагат такива мачове, ако мачовете се играят преди обяд. Дали е така или не, ние сме длъжни да вземем някакви мерки. През тези 2 години доста програми, които вие организирахте лично и под ваше ръководство, под ваше наблюдение, малко повече подробности за актуални програми в детско-юношеския футбол в момента, които вие и Българския футболен съюз организират. Значи една от първите ми задачи на първия ми разговор с президента Михайлов, аз му казах, че първата ми задача е да с помощта на треньорската школа да направим една концепция, по която, или една рамка, която да се готвят младите таланти. Значи в България е имало, има сега и ще има таланти. Въпросът е, че последните години ние не знаем и не можем как да ги развиваме. С помощта на треньорската школа изготвихме и респективно заместник директора Юрий Николов, изготвихме една концепция, по която желанието ни е да се готвим абсолютно всички, да уеднаквим работата ни в определените възрасти, защото за изграждането на един футболист има една последователна методика, която трябва да я следваме. Не може, значи, тренировка на детски отбор не е умален вид на тренировка на мъжки отбор. Това трябва да се знае. Много хора се заблуждават, че като са играли футбол на високо ниво, знаят и могат всичко. Определено мога да им кажа, че грешат. Голям интерес има определено към тая концепция. Почти всички клубовете от А и Б група получиха, също и от В групите. Другия голям проект, който детско-юношески отдел ще започне също от началото на октомври по програма Grassroots, която за първи път е дадена от УЕФА на България, в която влизат приходи от 100 000 евро за масов футбол. Задачата на тая програма е колкото се може повече деца да върнем на площадките. Идеята ми е 8 и 9 годишните да участват също по програма, изготвена от нашия отдел, изпусната, треньори, учители по физическо възпитание. Това е извън учебна форма, но надеждата ми е, че ще върнем децата на площадките, тъй като от УЕФА отпускат и доста добри пари за инвестиране в женския футбол или в девическия футбол. Значи от сега нататък с колегите разговаряме на тая тема. По принцип в цяла Европа децата, момичета и момчета до 13 годишна възраст или до началото на пубертета не ги делят и те участват на равни начала в тия занимания. И оттам нататък вече колегите от женски футбол могат да се правят подбор и селекция за бъдеще, да имаме наистина и силни девически или женски отбори по футбол. И другата, значи, промени относно селекцията в националните отбори. Вече този телефонен скаутинг отпадна нацяло. Създадаха се 8 центъра футболни в 4 зони. Назначени са 8 треньора, които селектират. Всяка събота и неделя са на матчове, изпращат анализите, селектират се 88 деца, които всеки месец в рамките на 3 дена са в тренировъчна обстановка, в тренировъчен лагер с преспиване, с храна, по определено меню, с тренировъчен процес определен от нас. И по този начин треньора на националния отбор за определената възраст е на тия занимания. Треньор на вратарите на националния отбор е там и в рамките на месец националният селекционер за определена възраст може от 88 човека да избере 25 разширен състав или 30,
Мисля, че това е начина. Правим го по подобие на Германия и на Холандия и на Швейцария. Това е вече година и половина функционира по този начин тия регионални, така наречените регионални, те са проектонационалните отбори. И се виждат плодовете на тая работа, се виждат. Първия набор, който беше селектиран по този начин, е родените 1997 година с Петър Пенчев, които вече имат 2 международни участия и се представят изключително добре, независимо, че в двата турнира играха с една година по-големи състезатели. В общи линии това и последно мога да кажа, че съм завишил доста тренировъчните лагери на националните отбори, но мисля, че това е пътя и ако искаме да правим нещо, не трябва да обръщаме толкова голямо внимание или нека да е примерено харченето на разходите на тия средства, но аз мисля, че тия средства отиват за доброто на българския футбол, а не за някои други неща. Това беше Пламен Михов, шеф на детско-юношеския футбол към Българският футболен съюз. Наистина доста интересни неща от устата на Пламен Михов. Ние пък вече сме в края на Power Sport. Ако сте пропуснали нещо, намерете ни в Facebook, там нашата страница е Power Sport Бургас, или ни пишете на имейл адрес sportklomba@powerfm.bg за нещата, които искате да чуете в предаването. Имахме желание в края на предаването в събитие на седмица да отразим наистина първата победа на българския национален отбор по футбол от доста време насам, но в някои следващите предавания ще имаме възможност да говорим за Любослав Пенев и наистина добрите неща, които той прави в националният отбор. Аз съм Манол Тодоров и ви пожелавам приятен неделен ден. Ще сме отново заедно следващата неделя, точно в 10. Сега останете с най-добрата музика по Power FM. Чао от мен!